Това е Шлагер Радио. Здравейте, казвам на тези, които сега са на 90,5 FM и слушат Шлагер Радио в следобеда на 22 април. Нямам търпение да ви представя моята гостенка. Още в анонса на обяд ви казах, че ще ни ми гостува с една чудесна дама от Русе, с която ще си говорим за това, що е то култура и има ли почва у нас. Ваня Георгиева на вашето внимание, социолог, доктор по политически науки, комуникатор на културни политики. Именно тя беше човека, който доведе министъра на културата Найден Тодоров в Русе на един страхотен дебат, който се получи и реално хората, които работят в сферата на културата, най-после разбраха, че имат министър, който си разбира и си тежи на мястото. Ваня, добре дошла. Благодаря много, благодаря за поканата. Бързам да направя едно уточнение, за да сме съвсем коректни. Министърът на културата дойде в Русе по покана на областна администрация. Разбира се, за да се случи едно такова събитие на високо ниво, към което има големи очаквания обществени, трябва да се събере екип, който да помисли за всеки един детайл. Аз благодаря, че ми гласуваха доверие и ме поканиха за модератор, защото тази функция изискваше нещо повече от това да си там и да служиш като мост между хората, които задават въпроси и министъра. Трябваше да се помисли още в самото начало, чисто организационно, за това как да направим така, че конкретните въпроси на аудиторията да стигнат до, в крайна сметка, до представителя на изпълнителната власт, който макар и временно изпълнява тази функция. Така че ние направихме една предварителна форма на регистрация с възможност за изразяване предварително на въпросите, темите, които вълнуват хората, и всички тези теми влязоха в 4 тематични модула, които формираха съдържанието на дискусията. И всъщност аз наистина вярвам, че успяхме да минем по изключително много тежки теми. Разбира се, къде в детайл, къде не толкова. Това беше един 3-часов разговор, който нека да подчертаем, че такова събитие не се е случвало в Русе от моя последен спомен е от преди може би 7 години, когато министър Банов гостува в Русе, но кръга на поканените, достигналите до него беше много по-тесен. Аз тогава бях на дискусията и си спомням, че си говорихме за същите неща, което е наистина малко тъжно. Едно и също въртим вече толкова много години. Но в крайна сметка много хора, понеже получих отзиви за самата дискусия, много хора споделиха, че са очаровани от това, че най-после се знаят проблемите в културата. Остава да бъдат решени. Знаят се и аз вярвам в това. Може би единствено аспекта, по който няма категорично съгласие, това по какъв начин биха могли да се преодолеят. И като казвам няма, то може и да има, само че ние все още не сме видяли стратегически документ, който ги отразява. Небезизвестното искане на цялата културна общност за изготвяне, приемане на национална стратегия за развитие на културата. Крайно време. Която, държа да подчертая, една от основните новини от провелата се дискусия, министър обеща да предостави на вниманието на обществото още през май месец. Така че очакваме текстовете, които екипа на министър Тодоров е подготвил. И се надявам да се случи активна дискусия по тях. Сигурна съм, защото представителите на културния сектор нямат навика да си мълчат, напротив. Той не бива, с това мълчане до никъде не се стига. Може би именно заради много различните позиции, заради много различните актьори в сектора и не се е получавало до сега такова широко съгласие, защото текстове на стратегии е имало през годините, но така и не са стигнали до етап на широко приемане. Надявам се да се случи това, да извървим пътя до край. Надяваме се и с политическата обстановка, която тепърва виждаме как ще се формира, разбира се, от гледна точка на законодателна, изпълнителна власт, но се надявам, че тази ще последва един период на стабилизация и ще има възможности самия сектор да отдъхне и да начертае едни по-устойчиви политики с широк хоризонт.
Много ми се иска да се спре, да се гледа на политиката като на икономически елемент, т.е. да се търси печалба. За мен това е много грозно. Крайно време е да се разбере, че политиката е много повече от една печалба на една институция. Тук този въпрос има два аспекта. Единият аспект, за който предполагам, че говорите, това е логиката на финансиране, особено в сценичните изкуства, където се търси действително печалба. Другият аспект обаче, свързан с икономическата логика, това е разглеждането на културата като инвестиция в икономиката и в икономически растеж. И това не трябва, този аспект не бива да бъде подценяван. Абсолютно. Защото ако гледаме на културата само като на разход, никой финансов министър няма да се съгласи да дава пари за култура, да достигнем до този заветен 1% от брутния вътрешен продукт. Но ако виждаме икономическите ползи, аз винаги обичам да цитирам данни в такива случаи, защото има такива. Колкото и рядко да се случва, има организации и културни менеджери, които следят какъв ефект произвеждат събитията, които организират. И по време на дискусията започнах с една такава кратка презентация, в която има конкретни числа за това каква е възвръщаемостта на всеки лев, който е вложен в едно или друго културно събитие. Така че този ефект е безспорен. И ако започнем да ценим културата не само като, разбира се, средство и за възпитание, и за културно израстване, изобщо развитие на обществото, но и като средство за увеличаване на икономическия растеж и благосъстоянието на не само на културния сектор, и на много други сектори в общността, тогава може би ще можем да си стиснем ръцете и да постигнем и по-висок бюджет за култура и да видим възвръщаемостта на вложените средства. Много интересна е темата на твоята дисертация. Ще ни разкажеш ли малко повече? Те минаха вече няколко години. Но е свързано с културата. Да. В които тя отлежава, бих казала, защото сега тя е много, свързана е пряко с културата, но е много местна тема. От управление към по-добро управление на културни политики в България на ниво общини и специално анализа ми е насочен към примерите в община Русе. Мисля, за първи път успях заедно с екипа на Сдружение Стандарт да осъществя една отдавнашна мечта за провеждане на социологическо проучване, не просто онлайн допитване до близки и познати, а представително социологическо проучване, количествено, по теми свързани с културното потребление и културните потребности на жителите на община Русе на възраст 16 и повече години. И тези данни ми послужиха като основа за разработване на и по-нататъчни стратегии, които са залегнали в дисертацията. Успях да направя няколко фокус групи, качествени интервюта с представители на културния сектор, различните заинтересовани страни. И смятам, че се получи една много обхватна картина. Изводите. Кажи изводите сега, че те са по-интересни. Може би най-интересните изводи за така широката аудитория са свързани с това от какво имат нужда хората. За мен лично и като кауза от какво имат нужда младите хора. Защото там се виждат много ясни различия спрямо средните стойности, нека така да кажем. Разбира се и при други групи, при възрастните хора пък проблемите са други, но младите хора специално, на тях им липсва няколко неща от културния афиш. Липсват им големи значими фестивали, музикални. Липсват им кинопрожекции, които са извън така обичайния афиш в Синеплекса, който сме свикнали да виждаме. Нека да кажем тук и българско кино, защо не? Макар, че все повече българско кино има и в... можем да гледаме и в мола. Бих искала европейско кино. Независимо кино. Това е една мечта, която се сбъдва понякога, веднъж годишно, по време на София Филм Фест пътува и стига до Русе. Да. Понякога не се случва. Имаше години, в които не успяхме да се докоснем, но се вижда всеки път, че аудиторията е огромна. Желанието, интереса е много голям.
И на трето място мултижанрови фестивали. Това звучи малко така абстрактно, но... Тоест пак фестивали. Големи събития. Фестивали, това може да го разглеждаме в логиката на липсата на емблематични големи фестивали, които сега, разбира се, има и добри примери. Не можем да не обърнем внимание на някои от развиващите се фестивали, каквито са, например, Торта Гараж, сега предстои уикенд туризъм. Да. Това са разпознаваеми Винофрения. Винофрения. Това е един разкошен, но доста по-различен пример, защото там в организацията му общината няма роля. Това си е частна инициатива. Да. Доколкото, разбира се, има финансиране от програма Култура или някакви съпътстващи такива разходи, които в някаква степен се покриват, но това си е частна инициатива на Сдружение Хабитати, която показа, че можем да имаме големи, значими събития и тук, освен да подкрепяме, да присъстваме, да споделяме и да съдействаме, може би да оказваме натиск, да подкрепяме хора, които имат желание да правят такива събития. Какво липсва на Русе, според теб, като човек, който ври и кипи в тази тема? Защото много често слушам, достигат до мен. В Русе няма нищо. В Русе нищо не се случва, което буквално ме вади извън кожата. Не е така, аз не съм съгласна. Кажи, да. Колкото и да сме критични понякога към местното управление, което не е без основания, все пак смятам, че... Една власт трябва да бъде критикувана. Има защо и има смисъл. Не е просто с критика. Ако не бъде критикувана, тя няма да знае на къде да върви. Пък и това е инструмент за получаване на обратна връзка от хората. Категорично. Такива инструменти, сега извинявам се, малко се отклонявам, но пак ще се върна малко и към академичната ми работа. Такива инструменти са много необходими, а липсват. Не можем да разчитаме в днешно време на обществени обсъждания, присъствени в зала, на които се вижда, че ходят 5-6 човека. Да, има това много не е формата, други. Определен. Предлагала съм ги, затова не искам да говоря сега за тях. Има ги описани, дадени са на когото трябва. И има и други по-ефективни форми. Какво липсва на Русе? Спрямо, пак ще се опра на данни, спрямо средното културно потребление за страната, Русе седи много добре. Русе седи като един град на много активни, културно ангажирани хора. А ако гледаме вече възрастови разрези и разни други, виждаме, че има много изолирани групи. Каквито са, например, възрастните хора, при които буквално на минимума това културно потребление. И то зависи изцяло от това, доколко има предлагане на свободни форми на достъп. Събития. Да, свободни форми на достъп. Може да се работи в тази посока. Между другото, не е много трудно културата да изнесеш от центъра, да стигне до хората по кварталите и дори да не могат те да си позволят, да имат досег с това на ежедневно ниво. Русе е много хубав град и си има всички предпоставки, за да се случват неща и те все повече се случват. Сега, тук е момента да спомена и независимите пространства за култура, защото... И благодарение на тях се родиха много прекрасни събития. И общности, което е, може би, най-голямото им постижение, че те създадоха общности. Да. Такива са Блок 14, сега отскоро и Фабрика Култура. И използвам възможността да споделя, че специално отворих програмите им. На 25-ти сега в събота и двете пространства имат събития. Дори бихте могли, ако имате интерес към пънк музиката и българското кино, да ги съчетаете. Първо да отидете на кино, после да отидете на пънк концерт. Разбира се. Така че това, което обаче можем да направим, аз не знам доколко всеки един от нас като потребител може да направи, но местната власт също да ги подкрепя повече. Да създаде инструменти, механизми, с които да им осигури устойчивост. Обаче дали има капацитета да го направи това? Отделен въпрос. Тук, освен да замълча, не знам, аз не мога да дам отговор на този въпрос. Да, съгласни сме, че трябва подкрепа. Защото ние, които сме приятели на тези хора и ги познаваме добре, знаем как
случват всичко, което Ето вчера ние потребяваме като Деница Дончева, която създаде Фабрика Култура, сподели в нейн пост във Фейсбук, че са се намерили хора, които да изхейтят нейната работа, какво била създала. Да, тя със сигурност е много чувствителна на тази тема, защото не аз само се заради разбирам напълно. усилията, които е вложила, които безспорно Тя продължава са да много. влага. Да. И вместо да сме благодарни, се намират хора, които не могат да станат от масата, ако мога така да се изразят. Тя така го беше описала. Но не можем да очакваме и не можем да искаме от хората да имат едни и същи интереси, да са еднакво запалени по изкуство, култура, салата с ракия и други такива неща. Но поне да не изразяват негативизма си върху тези, които пък правят нещо. Нали? Но аз смятам, че специално там има толкова много подкрепа и толкова много положителни мисли към това място и към другите независими пространства, че не знам, просто се надявам и когато те имат нужда, да не се свенят да се обръщат към тяхната публика, към техните приятели, към потенциални спонсори, които да ги подкрепят. Защото съм сигурна, че ще има отклик. Сега, и за спонсорите да поговорим. В Русе има бизнеси, които постоянно и така адекватно правят подкрепи на различни културни събития, но те са крайно недостатъчни. Като че ли нямаме култура на бизнеса да дава на хората, които създават общности. Ето, както една Деница, както Женя Вашева в блок 14. Трябва, според мен, малко повече бизнеса на Русе да се опита да подкрепи хората на културата. Може би трябва и да се свързват повече. Сега аз тук не мога да коментирам, защото не ми се е налагало и не съм била в такива взаимоотношения да търся подкрепа за независимо пространство, което трябва да се изхранва, трябва да се поддържа по някакъв начин. Наистина не мога да си представя какви усилия коства това, но сега има и законодателни мерки, които биха могли да подкрепят по-лесното отдаване на такава подкрепа при наличие на желание. И аз съм сигурна, че ще се намерят желаещи, ако закона за меценатството създава достатъчно добри възможности. Крайно време беше с този закон нещата да се нормализират. И пак казвам и подчертавам, очакваме новата стратегия. Да се върнем към за стратегията. Култура, за където министъра ни е обещал, че ще видим и конкретни промени. Впрочем, промените в закона за закрила и развитие на културата вече са публикувани за обществено обсъждане. Те задават някакъв курс, но има твърде много, дявола се крие в детайлите, твърде много неща, които предстоят да бъдат уредени в подзаконовата нормативна рамка, така че има много работа за вършене. Категорично да. Сега малко пауза музикална да направим и ще продължим разговора с Ваня Георгиева по темата "Що е то култура?" и ще бъде ли тази култура в нашия град, а и в България, по принцип. Това е Шлагер Радио. Приятели, продължаваме интересния разговор с Ваня Георгиева, социолог, доктор по политически науки, комуникатор на културни политики. Много сериозен беше разговорът ни, първата ни част. Това си казахме сега. Не, че сега ще говорим несериозно, но да застегнем и други теми, освен културата в Русе и в България. Върху какво работите в момента, заедно с Иво Ненов? Сега много популярно, особено в предизборна обстановка, беше да се говори за мостове между култура и образование. Ние сме спуснали един такъв мост. Градите такъв мост. Градим го, да. И така много активно се занимаваме с обучения в сферата на презентационните умения. С Ивайло. Ето вчера всъщност беше последното такова, което направихме в рамките на Академия за предприемачи Бейс. И се прибрахме в къщи късно вечерта, изключително заредени. Не уморени, а заредени. Не, ние пихме кафета, между другото. Нямаше как да се приберем уморени, но... заредени, защото това всяка година си го казваме, това е пространство на взаимност, което е създадено от едни страхотни хора, Емо и Теди, от Startup Factory.
И всъщност за нас е привилегия да сме всяка година, откакто стартира Бейс в Русе, поканени за лектори на тема презентационни умения. Какво най-често ви питат хората, които идват на тези презентации? Честно казано, ние се опитваме да питаме тях по-скоро, защото винаги се стремим към интеракция, за да сме сигурни, че това, което казваме, има смисъл за тях и носи някакви ползи. Тоест да сте наистина полезни, конкретни. Питаме ги какви са страховете им, защо, как си ги обясняват, на какво се дължат, за да можем да им помогнем да срещнат предизвикателствата и да ги овладеят, защото нашата основна теза е, че страха никога не отминава, никога не може да бъде преодолян на 100%, да, и няма нужда, защото в тревожността от това да застанеш пред публика има много повече от страх. Има и вълнение, има и позитивни емоции от това, че ти предстои нещо голямо. И когато хората го чуят през тази различна перспектива, и ги виждаш как почват да им светят очите. Това е изумително всеки път за мен. И понеже много добре работи и си го така пазим като една нишка, която преминава през цялата лекция, която пак казвам, наричаме го лекция, но то е изключително интерактивно. По-скоро диалог, да. Да. И във втората част всъщност на това съвместно упражнение ние правим практически упражнения с импровизационни техники. И това е вече черешката на тортата, защото се случват много неочаквани за участниците неща. Ние ги предизвикваме още от самото начало. Да излязат извън зоната на комфорт. Не просто да излязат извън зоната си на комфорт, а да се провалят, ако могат. Защото ако ние сме създали, и това е целта, да създадем там едно уютно пространство, в което всеки се чувства достатъчно, как да кажа, разбран и възможността да бъдеш критикуван е сведена до минимум. Подкрепата е изведена на преден план, подкрепата на цялата общност и какво по-добро място от именно това да се провалиш. Между другото, на концерти, когато съм водеща, много често децата треперят зад сцената преди да излязат. И аз им казвам, защо трепериш? Какво може да се случи? Най-много да си забравиш думичките или пък примерно да сбъркаш танца. Голяма работа. Голяма работа. Нищо сложно и нищо страшно не е. Имаше едно дете, на което му паднаха потурките по време на танц. Голям смях беше. Това дете после плака. Викаме, ела тук сега да поговорим. Нищо не е станало. Прекрасно е това, което се случи. Цял живот ще ти е хубаво това да се сещаш, нали? Точно преодоляването на страха е, може би, най-важното. Цял живот ще ти е хубаво, след като обаче премине травмата, след като си продължил с предизвикателствата. Ние затова винаги насърчаваме хората, с които говорят, освен да се провалят, да се предизвикват и след провала да продължат. Защото всеки провал те учи на нещо. Сега, разбира се. Много е клиширано, но аз лично съм минала през такива провали, през такова израстване в живота си от началото на кариерата си до сега, че просто няма как да изляза и да говоря за неща, в които не вярвам, защото са ми се случили. И другото много важно нещо, когато говорим за презентационни умения, е това да вярваш в това, което казваш. Това е единственият начин да бъдеш забелязан, достоверен. Гласът ти да има своето въздействие и да бъде чут. Това много е просто. Просто вярвай в това, което казваш. И насищай думите с смисъл, с съдържание и с необходимия тон, който показва, пресъздава твоята вяра в тезите, които изразяваш. Защо обичаш толкова много културата и защо реши да избереш културата за твоя начин на живот? Защото при теб е буквално начин на живота. Благодаря за въпроса. Той е сложен за мен, защото наистина трябва да проследя цялата нишка назад във времето и трябва да призная, че първия ми досек с културата, без аз да го осъзнавам като кой знае какъв досек с културата, е любовта ми към музиката. И всъщност аз от много малка се занимавам с музика, предимно вкъщи, с малко уроци по пиано, но съвсем за малко, с малко уроци по солфеж, с малко уроци по пеене. Няма да забравя, може би, един стартов момент, когато ходих вече на уроци по пеене и трябваше да се явявам на конкурси. Обаче бяха едни бедни години, в които
50 лева за плейбек, който трябваше да се изработи за моята песен, не бяха по джоба на родителите ми или тогава са им се стрували много пари за такова нещо, не знам. Аз имах синтезатор, един такъв мъничък синтезатор, който се бях научила сама да връзвам към аудиосистемата и да си правя записи на касетки. И аз казах, добре, що ме така, аз ще си направя сама аранжимента и ще си го запиша на касетка и си отидох с тая касетка на конкурса. Браво. Нямам идея как е звучало, аз не съм спечелила нещо там на този конкурс, че си го но за мен направила. толкова аз тогава бях на 13 години и въпреки това осъзнавах, че съм направила голяма стъпка за себе си. И така от тогава след това съм участвала в няколко групи музикални, което за мен беше... Така мина цялото ми тинейджърство. Тинейджърските ми години минаха под... Но в един момент си се изкушила да заработиш в друга посока, т.е. отклонила си се от музиката, но тя е останала в теб. Следващото ти гостуване ще бъде на тема музика. Обещай ми. Имаше един период, в който се шегувах, че излизам на сцена на всеки 3 години, защото наистина точно така се случваше, но последното ми излизане на сцена беше преди около 4, така че малко съм се отклонила от тая матрица. После то по съвсем естествен път се случи, запознах се с Ивайло и влязох в театъра през задния вход ли да кажа. По-скоро през страничния вход. През служебния вход, нека да кажем. В помощ на театъра. Заедно създадохте... В началото в помощ на Ивайло, защото ние много бързо осъзнахме, че добре работим заедно. Коства ни много, защото всяко нещо, което се случва и идва от нас двамата колективно, се случва с много оживени дискусии. Дебати. Нека да го кажем скоро се ражда истината, не е ли така? Но се случва. Но се случва и последният пример за това е мюзикъл Азоро, всъщност, където... Който е фантастичен. Той има толкова много, аз и в началото го казах на Да кажем за нашите слушатели, че ти всъщност си в основата на превода. Аз направих превода, всъщност това беше може би самото начало на създаването на мюзикъл, защото без текст няма как да направиш каквото и да било. Трябваше да се преведат текстовете на всички песни, които бяха на английски и самия драматургичен текст. И оттам нататък вече като влезе с цялата си мощ Държавна опера Русе, солистите, които са, знаете, и от други културни институти. Мен това най-много ми харесва. Нещо невероятно. Когато има обединение на всички културни институти на сцената в името на това да бъде един прекрасен спектакъл, който обрана каквито можа награди. И продължава своя живот, което много и пълни залите. И няма билети. В Русе, в Русе в момента е така. Сега, Ваня, занимаваш се и с проучване на обществените нагласи. Тази професия влиза ли в разрез с интересите ти в културата? Напротив, всъщност интересите ми в културата в по-широк контекст бяха формирани в рамките на професионалната ми дейност в Alpha Research, където работя. Така че, ако не беше, ние още 2013 може би стартирахме един проект тогава съвместно с Столична община за мониторинг на независим външен мониторинг на културния календар на столицата, който осъществявахме години наред и аз бях нещо като менеджер на проекта. Там започнах и контакти да създавам и академичният ми интерес започна от там. Така че работата ми в социологическа агенция ми дава възможността да се докосвам до много различни теми, защото ние не правим проучване на общественото мнение само по избори. Ние работим през цялата година. Да, но хората ви виждат само по избори. Теми, което наистина страшно много ни обогатява и аз съм изключително благодарна. Затова и не спирам вече 16-та година. Как би коментирала негативизма на българина и недоверието му към вашата работа? Бих го поставила в контекста на цялостното недоверие към всяка институция и към другия. Не само към институция, към нас самите.
Да. И тук наистина не знам какво повече да кажа, защото то е повече от ясно. Това противопоставяне, което започва от най-високото ниво, пренася се и по-надолу и стига до абсолютно всички сфери и прави хората разединени в крайна сметка. Това е нещо, на което наистина се стремим, макар и на местно ниво, да противодействаме. Чудесен финал на нашия разговор. Да обединяваме усилия, защото така се раждат всъщност истински важните неща. Ето както направихте мюзикъла Зоро, държавна опера, театъра, кукления театър, актьори от тези институции се включиха и стана едно вълшебство на сцената, за което благодаря от сърце. Ваня, много малко успяхме да разберем за теб от нашия разговор, затова те моля да обещаеш, че пак ще дойдеш. Този път ще те говорим повече за музика обаче. С удоволствие. Любимата Благодаря ти песен, която ти се слуша сега, защото такава е практиката в Шлагер радио, да радваме нашия събеседник с негово любимо и така парче. Страхотна възможност и за това благодаря. Нека да бъде група Тангра. Любовта, без която не можем. Любима песен. И моя също, признавам си. Много красива песен с прекрасен текст. Ваня Георгиева, благодаря от сърце. И все по-далече, и все по-назад.